Витамин D е изключително важен за нашето здраве. Но какво всъщност представлява той? Как да си го набавим? И какви са симптомите от дефицит на този витамин? Ще ви разкрием в това видео. Но преди да продължим, абонирайте се за канала на Аптеки Запад, ако все още не сте го направили, и натиснете камбанката, за да не пропуснете нашите нови видеа. А сега да започваме. Какво представлява витамин D? Витамин D е масно разтворим витамин, който е част от семейство съединения, което включва витамините D1, D2 и D3. Активната форма на витамин D представлява хормон, който участва във всички физиологични процеси. Вашето тяло произвежда витамин D естествено, когато е изложено на пряка слънчева светлина. Можем да си добавим този витамин също и чрез някои храни и хранителни добавки. Витамин D има няколко важни функции. Най-важните са усвояването на калция и на фосфора и улесняването на функцията на имунната система. Каква е разликата между витамин D2 и D3? Витамин D2 се извлича от растителни източници. Той може да повиши нивата на витамин D във вашето тяло, но е по-малко ефективен в сравнение с формата витамин D3. Витамин D3 се синтезира естествено на нивото на кожата, когато се излагате на пряка слънчева светлина. Той се предлага и под формата на хранителни добавки и действа по-ефективно за повишаване на нивата на витамин D, отколкото другата му форма витамин D2. Какви са симптомите при дефицит на витамин D? При възрастните симптомите при дефицит на витамин D могат да включват умора, потиснатост и депресия, болки в мускулите и ставите и отслабена имунна система. Различни фактори могат да влияят на количеството на витамин D, което получавате от слънцето. Живеенето в район с високо замърсяване. Прекарването на по-голяма част от времето на закрито, живеенето в голям град, където сградите блокират слънчевата светлина. Как можем да си набавим витамин D? Най-естественият начин да си набавим витамин D е излагането на слънчева светлина. Препоръчва се излагане на слънчева светлина от 10 минути до половин час, 2 или 3 пъти в седмицата, за да може да повишим нивата на витамин D в тялото и да стимулираме неговото образуване. Когато става въпрос за вашата диета, по-мазните риби, като сьомга, рибатон, скумрия и сардини, са едни от единствените храни, които са много добър източник на витамин D. По-малки количества се намират в яйчните жълтъци, в сиренето и телешкия черен дроб. По-малки количества витамин D2 се среща и в някои видове гъби. Витамин D е масно разтворим витамин. Когато приемаме хранителни добавки със съдържание на витамин D, препоръчва се да се приема заедно с храни богати на мазнини, както и в комбинация с останалите масно разтворими витамини. Това са витамин А, витамин К, витамин Е, както и омега-3. Токсичност на витамин D. Токсичността на този витамин се изразява най-вече в прекомерния прием на хранителни добавки, които го съдържат. Това е така, защото тялото ви регулира количеството витамин D, произведено от излагането на слънце, а храната не съдържа големи количества витамин D. Затова е добре, преди да приемате големи количества витамин D, да се консултирате с вашия лекар или фармацевт, както и да си направите кръвен тест, за да установите дали действително имате дефицит на витамин D.
Благодарим ви, че гледахте. Може да разгледате и другите ни видеа на здравословна и козметична тематика. До скоро!